Искам да завърша с един цитат. Коби Брайант 2013 година си скъсва Ахилеса и е пред операция. И през нощта не мога да спи и пише следния пост във Фейсбук. Това е страшната потия. Всичките тренировки и жертви в името на играта просто излетяха през прозореца и то с движение, което съм изпълнявал милиони пъти. Гнева ми е неописуем. Защо мамка му се случи? Няма никаква логика. И сега трябва да се възстанови от това и да бъда същия играч или по-добър на 35 години. Как по дяволите се очаква да го направя? Нямам идея. Имам ли изобщо волята да го преодолея? Може би трябва да си купя люлеещ си стол и да разсъждавам върху кариерата си, която беше до тук. Може би така моята история приключва. Може би времето ме победи. Но от друга страна, може би не. 3:30 сутринта е. Чувствам кръка си като парче висящо месо. Главата ми се върти заради болко успокояващите и не мога да спя. Съжалявам за бръщолевенията ми, но не е ли това идеята на социалните мрежи, да покажа истинското си аз на някакъв измислен образ? Чувствам се добре, като си изливам всичко, което мисля. В момента изпитвам най-ужасното чувство, което съм изпитвал, защото след всичките бръщолевени истината излиза наяве. Имам много по-големи проблеми по света от едно скъсано сухожилие. Престани да се самосъжаляваш, намери позитивното нещо в цялата тъпотия и се заеми за работа със същата вяра, същата увереност и същото убеждение, както винаги до сега. Един ден началото на едно ново приключение ще започне. Днес не е този ден. Ако ме видиш да се бия с мечка, моли се за мечката. Винаги съм обичал този цитат. Това е мамба менталити. Ние не се отказваме, не се страхуваме, не бягаме. Ние издържаме и побеждаваме. Знам, че е дълъг пост, но просто си излизам всичко във Фейсбук. Това е положението. Може би сега вече ще мога да заспя и ще бъда екзалтиран за операцията ми утре. Първа стъпка от ново предизвикателство. Може би просто ще бъда треньор през следващия сезон, не знам. Аз поне вярвам в съотборниците ми. Те ще си справят. Благодаря ви за всички молитви и за подкрепата. Much love always. Mamba out. 2013 година.